опорен полузащитник да играе с топката. Сега Жоао Десале ще добре се прибори. Мартин Райнов, удар на Мартин Райнов, но положение на засада е бил. Юношата на Стързагорци. Гости организират атака по дясното крило. Четворката центра, но Миро Енчев е заврил добра позиция. Изчистено за малко. След това болист на гости, проводър от малък ъгъл, но след лек рикошет кълбото напусна очертана на терена в корнера. Към Мартин Райнов, той се надясно към Иван Горанов. Здравко Лиев се включи, много добро подаване с пета към на Горанов към... Удар и гол! Здравко Лиев, невероятно центриране и желава да стареш с глава, открива резултата в тази 18-та минута. Центриране по конец на Здравко Лиев. И след чудесно взеещ подаване с пета на Иван Горанов, много хубава атака, първата по-добра атака за Стързагорци. Получи травма. Отново Косто в половината на бюро, никой няма срещу него, пробва удар и греда. След като Мартин Темелиев съвсем леко за сеч топта, много хубав удар на Евлин Косто в тази 33-та минута на външен фаут от около 26-27 метра. Райнов. Райнов към Хълк. Хълк е надто. Стивко Велев, Стивко Велев посла към Салеш и това е 2 на 0. Втори гол на Жоади Салеш в 53-та минута на матча. Родолф Хук сега в наказателното поле. Задна лъца и града. Красиво изпълнение на Родолф Хук, след като владя топката на гърди след центрирането от корнера на Иван Горанов. Центрира на Стефан Велев и гол. Мироенчев с глава. 67-ма минута. Прави резултатът класически. Добро центриране на Стефан Велев. И юношата на бюро е с глава. Разстреля вратарят на гостите за трети път. Ще центрира в наказателно поле. Не, този път наляво към абсолютно свободния Тодор Христов. Тодор Христов центрира към Мартин Райнов. Удар с глава. Удар и автогол. Автогол, но ще го пишем на сметката на Мартин Райнов, тъй като ударът на юношата на Стързагорци бе в рамката на вратата. Стана рикошет там. 79-та минута. 4 на 0. Гола ще го пишем на сметката на Мартин Райнов, както казах. Независимо.